Мястото, където всичко започва. Имението не беше създадено, за да бъде дом. То беше създадено, за да впечатлява. Разположено далеч от пътища и шум, заобиколено от високи дървета и тишина, която натиска ушите, мястото изглеждаше като сцена, подготвена за нещо голямо. Стъклените фасади отразяваха небето, но не показваха нищо от това, което се случва вътре. Отвън всичко изглеждаше спокойно. Почти стерилно. Но вътре вече се усещаше напрежение, което не можеше да бъде скрито зад лукса. Тук нямаше уют. Имаше пространство. А пространството кара хората да се разкриват. В този момент имението беше празно. Камерите бяха включени, светлините подготвени, но липсваше най-важното – хората. Онези, които щяха да напълнят стаите със съмнения, надежди и неизречени мисли. Онези, които щяха да превърнат красивото място в арена. Ергенът не започваше с фанфари. Започваше с тишина. Тишина, в която всеки бъдещ избор вече съществуваше като възможност. В която всяка грешка чакаше своя момент. В която любовта още не беше обявена за награда, а за риск. Скоро тук щеше да влезе един мъж. И 12 жени. Всеки със своята версия за това какво е любовта. И всеки с нещо, което крие. Имението не знаеше техните имена. Но беше готово да ги погълне. Това не беше място за приказки. Това беше място, в което истината излиза бавно. И винаги струва скъпо. Мъжът, който не вярва в случайности. Алекс не обичаше началата. В тях винаги имаше прекалено много надежда, а той отдавна се беше научил да бъде предпазлив към нея. Седеше сам в една от стаите на имението, далеч преди пристигането на участничките. Прозорците гледаха към гората, но погледът му не беше навън. Беше навътре. Към спомени, които не обичаше да назовава, и решения, които беше взел твърде бързо в миналото. Любовта за него никога не беше била внезапен удар. По-скоро бавно разочарование, което започва красиво и завършва тихо. На 32 години Алекс вече беше минал през достатъчно връзки, за да знае как изглежда началото им. Усещаше го почти физически, лекото напрежение, внимателните думи, преструвката, че всичко е просто и лесно. Най-опасната част винаги идваше по-късно, когато маските започваха да падат, а очакванията се сблъскваха с реалността. Той не беше мъж, който търси внимание. Не беше и мъж, който вярва в съдбата. Алекс вярваше, че хората правят едни и същи грешки, докато не бъдат принудени да се изправят срещу тях. И може би точно за това беше тук. Не за да намери идеалната жена, а за да разбере защо винаги се привлича от едни и същи типове. От същите погледи. От същите обещания, които по-късно се оказват кухи. Тази игра не го плашеше. Плашеше го това, което можеше да открие за себе си. Когато се изправи и тръгна към общите помещения, Алекс знаеше едно – тук няма да спечели този, който играе най-добре. Тук ще оцелее този, който издържи да бъде видян такъв, какъвто е първата, която престъпва прага. Мария пристигна така, както се влиза в помещение, което вече си мерил с очи, сякаш нищо не може да те изненада. Колата спря плавно, вратата се отвори и тя слезе без колебание. Нямаше нито излишна усмивка, нито нервно наместване на дрехи. Само кратко оглеждане, като на човек, който оценява терен. Имението я посрещна с хладната си красота. Стъклените повърхности отразиха лицето и за миг тя видя себе си като непозната, твърде уверена, твърде подредена, твърде спокойна за място, в което е нормално да трепериш от неизвестното. Но Мария не трепереше. Тя беше от хората, които превръщат неизвестното в план. Докато минаваше по коридора, стъпките извучаха по-силно, отколкото би искала. Тя си го отбеляза. Всяко нещо се отбелязваше. Погледът на камера, ъгълът на светлината, начина, по който въздухът се променя в различните помещения. Мария не вярваше в дреболии.
Дреболиите правят големите неща да се случват. Остави багажа си и излезе на терасата. Погледна към гората, която изглеждаше прекалено тиха, сякаш пази нещо. Тук, далеч от града, хората не могат да се скрият зад шум. И точно това беше интересно. Тук думите тежат повече. Мария беше дошла с ясна идея за себе си, тя не е от жените, които чакат някой да ги избере. Тя е от жените, които карат другите да мислят, че изборът е техен. В този момент чоколада спира. Мария се усмихна леко, почти незабележимо. Първата винаги има предимство. Но и първата винаги става мишена. Втората идва с шум, който не може да се спре. Елена влезе в имението като човек, който не се упражнявал да бъде харесван. Нямаше онзи премерен блясък, който се носи като броня. Нямаше и обичайния страх да не кажеш нещо не както трябва. Тя носеше себе си хаос, който или те очарова, или те отблъсква, но никога не те оставя безразличен. Преди да види Мария, Елена видя пространството. Вдиша шумно, сякаш проверява дали въздухът е истински. След това се засмя сама на себе си, като че ли това място сцена, а тя току-що е решила да изиграе ролята си без репетиция. Когато Мария я срещна на прага на голямата зала, между тях мина нещо като електричество. Не омраза. Не и симпатия. По-скоро разпознаване, две различни стратегии за оцеляване. Елена говореше първа, защото мълчанието я притесняваше по-малко от другите. Тя не задаваше много въпроси. Разказваше. За себе си, за пътувания, за моменти, в които е била на ръба на решение и е скочила. Гласът й беше топъл, но в думите й имаше нещо недоизказано, като че ли зад смех стои опит да се избяга от нещо потъмно. Мария слушаше. Усмихваше се на точните места. Но вътрешно сортираше. Елена беше опасна не защото е силна, а защото е непредвидима. Хората, които не следват правила, могат да разрушат всяка игра само с една импулсивна стъпка. И докато Елена разглеждаше стаите, докато докосваше с пръсти мебелите, сякаш проверява дали са истински, Мария си позволи една мисъл, която не би казала на глас. Публиката обича такива като Елена. Но финалите рядко ги печелят. Навън се чу още една кола. Елена се обърна към прозореца и каза, почти шепнешком, сякаш на себе си. Хайде. Да видим кои сме. Третата не търси внимание, тя го привлича. Виктория не влезе. Тя пристъпи. И разликата беше очевидна. В походката й имаше дисциплина, в погледа, навик да вижда повече, отколкото показва. Тя не се оглеждаше като турист. Оглеждаше се като човек, който трябва да разбере кой къде стои, преди да заеме своето място. Виктория поздрави кратко. Усмивка, контролирана. Тон, спокоен. Не задаваше въпроси за шоуто, за правилата, за какво следва. Такива въпроси задават хората, които се надяват някой да им даде сигурност. Виктория не се надяваше. Тя си я създаваше. Мария веднага усети конкуренция, която не идва с шум. Виктория носеше същия вид самоувереност, но без театър. Това беше по-опасно. Елена, от своя страна, гледаше с любопитство, сякаш се опитва да разгадае дали зад този контрол има сърце или само принципи. Трите жени бяха в една стая, а сякаш всяка стоеше в своя собствена реалност. Виктория остави багажа си и за миг остана сама до огледалото в коридора. Видя лицето си и не помръдна. Вътре в нея нямаше треперене, но имаше точно измерено напрежение, като при човек, който не се страхува да загуби, а се страхува да избере погрешно. Тя беше дошла не за да бъде избрана на всяка цена. Беше дошла да провери нещо. Мъжът в центъра на тази игра, дали е достатъчно зрял, за да понесе жена, която няма да се смали, за да се вмести в неговите очаквания. Когато излезе от стаята, Виктория видя Мария и Елена и каза нещо простичко, което прозвуча като предупреждение. Тук ще е интересно. След това навън се чу още един автомобил. И дори Мария за миг почувства,
че предимството й се стопява. Когато групата се събира, истината се раздробява. Следващите пристигаха побързо, сякаш времето се ускоряваше нарочно. Никол дойде с усмивка, която запълва празните места. Тя умееше да влиза в стая така, че да изглежда като естествена част от нея, още преди някой да й е направил място. Поздравяваше по име почти веднага, талант, който изглежда мил, но всъщност е власт. Десислава беше различна. Тиха, с очи, които спират върху детайли. Тя не говореше много, защото нямаше нужда. Достатъчно беше да слуша. И когато слушаш, хората сами ти подаряват слабостите си. Яна пристигна с тежестта на човек, който е преживял неща, за които другите още не подозират. Не се оплакваше. Не драматизираше. Само стоеше леко настрана, сякаш знае, че истинските битки не са за пред камерите. Петя влезе с ирония като щит. Усмивка наполовина. Поглед, който казва: не ви вярвам. Тя се шегуваше, за да не стане сериозна. Защото сериозността е моментът, в който се разкриваш. Лора носеше романтиката си като светлина, красиво, но крехко. Силвия носеше перфекционизъм като броня, твърдо, но тежко. Анна пристигна последна от тази вълна и почти никой не усети веднага. Точно това беше странното. Тя не търсеше внимание. И все пак, когато погледът ти веднъж попаднеше върху нея, не можеше да се откъсне. Когато всички се събраха в общото помещение, въздухът се промени. Изведнъж не беше важно коя е най-красива, най-умна или най-уверена. Важно беше кой ще издържи на присъствието на останалите. Мария вече измерваше кой на кого се усмихва. Виктория вече знаеше кои са най-опасните. Елена вече усещаше кого иска да провокира. Никол вече беше приятелка с всички, поне на повърхността. Алекс още го нямаше. И точно това напрежение, чакането на един мъж, правеше жените да започнат да се разкриват една пред друга, без да осъзнават. Вратата към залата остана затворена. Но всички знаеха, когато се отвори, играта няма да е същата. Когато вратата се отваря. Моментът, в който Алекс влезе, не беше драматичен. И точно това го направи силен. Нямаше забавяне. Нямаше ефектен жест. Вратата просто се отвори и той пристъпи вътре, сякаш винаги е бил част от това пространство. Първите няколко секунди никой не проговори. Жените го гледаха така, както хората гледат непознат, от когото зависи нещо важно, но все още не знаят какво точно. Алекс не се усмихваше широко. Не се оглеждаше нервно. Погледът му мина през лицата бавно, без да спира твърде дълго на никого. Това не беше липса на интерес, а навик. Навик да не показва първата си реакция. Някои от жените го харесаха още в този миг. Не заради външния вид, а заради спокойствието му. Други се почувстваха леко разочаровани, очакваха повече увереност, повече демонстрация. Елена наклони глава, сякаш опитваше да го усети. Мария веднага си отбеляза, че той не търси внимание. Виктория видя мъж, който не бърза да печели. Алекс застана в центъра на залата и за миг просто мълча. Остави тишината да се разтеле. Това беше тест, макар и несъзнателен, кой ще се размърда, кой ще се усмихне първи, кой ще се почувства неудобно. Никой не издържа дълго. Никол беше първата, която се усмихна по-широко. Петя извърна поглед. Лора изглеждаше сякаш вече си представи история. Анна го гледаше спокойно, без да промени изражението си. Алекс усети нещо странно, не приличаше на вълнение. По-скоро на отговорност. Той не беше просто мъж сред жени. Той беше причина. И това променяше всичко. Думи, които не обещават нищо. Когато Алекс заговори, гласът му беше спокоен, без излишна мекота. Не звучеше като човек, който се опитва да се хареса. Звучеше като човек, който знае, че всяка дума ще бъде тълкувана.
Той не говори за любов. Не говори за мечти. Говори за избори. Каза, че не търси идеал. Че не вярва в перфектни хора. Че е тук, защото иска да разбере нещо, не за жените, а за себе си. Това обърка някой от тях. Очакваха роля. Получиха честност. Мария чу в думите му контрол и предпазливост. Виктория чу зрялост. Елена чу несигурност, скрита зад логика. Петя чу извинение, което още не е изречено. Никол чу възможност да бъде тази, която го разбира. Докато Алекс говореше, той също наблюдаваше. Не реакциите, които са за показ, а малките, напрежението в раменете, начинът, по който някой стиска ръцете си, погледите, които бягат. Това бяха неща, които не можеш да излъжеш. Той не обеща, че ще бъде лесно. Не обеща, че ще бъде честно за всички. И точно това направи думите му по-тежки. В края не каза нищо особено. Просто ги погледна отново и за миг остави усещането да увисне във въздуха. Някои жени вече се бяха привързали към него. Други вече се бяха настроили срещу него. Никой още не го осъзнаваше, но тази първа реч беше сложила началото на разделение. Не между харесвани и нехаресвани, а между онези, които ще издържат. И онези, които ще си тръгнат, без да разберат защо. Въпросът, който оставя белег. Още същата вечер всички бяха изправени пред първия си истински тест. Не игра. Не съревнование. А въпрос, който не позволява да се скриеш зад усмивка. Какво си готова да жертваш за любовта и какво никога? Нямаше време за мислене. Отговорите идваха бързо, почти автоматично. И точно за това бяха опасни. Някои говореха за свобода, други за кариера, трети за гордост. Някои казаха всичко. Други – нищо. И в тези думи имаше повече истина, отколкото всяка внимателно подготвена изповед. Мария говори за граници. Елена – за риск. Виктория – за баланс. Никол – за компромис. Яна – за отговорност. Петя – за самоуважение. Алекс слушаше. Не кимаше. Не коментираше. Само запомняше. Защото не думите бяха важни, а как се изричат. Кой се колебае? Кой говори прекалено уверено? Кой прикрива страх с категоричност? След последния отговор настъпи тишина. Тя беше потежка отпреди. Защото вече не бяха непознати. Вече бяха хора, които са разкрили част от себе си, без да знаят каква ще е цената. Някои се почувстваха поблизо до Алекс. Други – по-далеч. А трети вече усещаха първото съмнение, дали това място няма да вземе повече, отколкото да даде. Тази вечер никой не си легна спокоен. И никой не си тръгна същият. След като думите свършат, започват погледите. След въпроса вечерта не приключи. Тя просто смени формата си. Жените се разпръснаха из имението на малки групи, сякаш инстинктивно търсеха убежище сред подобни на себе си. Гласовете станаха потихи, смехът понапрегнат. Нищо не беше изречено директно, но всичко беше казано между редовете. Мария застана близо до прозореца с Виктория. Двете не говореха за Алекс. Говореха за играта, за динамиката, за това колко лесно хората се разкриват, когато са поставени под светлина. Под този привидно спокоен разговор се криеше нещо друго – взаимно премерване. Те се уважаваха, но това не ги правеше съюзници. Елена беше с Никол и Лора. Смехът им звучеше леко, но Елена вече усещаше, че нещо се измества. Никол умееше да бъде близка с всички, но тази близост беше хлъзгава. Лора слушаше с блеснали очи, сякаш всяка дума е част от история, която иска да преживее, а не просто да разкаже. Петя седеше настрана. Не защото нямаше какво да каже, а защото не искаше да го каже сега.
Тя наблюдаваше как се формират първите симпатии и първите фалшиви усмивки. За нея това беше познат терен. Тя знаеше, че истинските удари идват по-късно. Алекс ги гледаше от разстояние. Не се намесваше. Той вече усещаше напрежението, онова тихо, почти невидимо напрежение, което се ражда не от конфликти, а от очаквания. И знаеше, че това е моментът, в който играта започва да става лична. Никой не го каза на глас, но всички го чувстваха. Тази вечер не беше за сближаване. Беше за подреждане. Когато сигурността започне да се разпада. Нощта в имението беше различна. Тишината не носеше спокойствие, а мисли. В стаите си жените останаха насаме със себе си, без публика, без роли. Точно тогава увереността започна да се пропуква. Мария лежеше будна и повтаряше разговорите в главата си, търсейки къде е показала повече, отколкото е трябвало. Тя не се страхуваше да загуби Алекс. Страхуваше се да загуби контрол. Елена седеше на пода до леглото си и гледаше в една точка. За първи път се запита дали спонтанността и няма да изиграе лоша шега. Тук не беше място, където импулсът винаги побеждава. И това я дразнеше. Виктория записваше мисли в тефтер. Не емоции, а наблюдения. Коя кога говори? Кой кого гледа? Тя усещаше, че тази игра ще накаже на онези, които са слаби, а онези, които подценят средата. Никол говореше потихо, отколкото обикновено, докато си сваляше грима. Усмивката изчезна за миг и показа умора. Да бъдеш харесвана от всички е тежка работа. А тук харесването не гарантира нищо. Яна мислеше за дома си. За нещата, които оставила зад себе си. За това дали този избор си струва. Тя знаеше, че не може да си позволи да играе лекомислено. Алекс не спеше. Седеше в тъмното и си призна нещо, което не обичаше да признава. Някои от тези жени вече му влияеха повече, отколкото би искал. И това беше опасно. Първата сутрин не прощава. Сутринта дойде без предупреждение. Светлината влезе в имението и извади всичко на показ. Лицата бяха поистински. Погледите повнимателни. Никой не беше същият като предната вечер. Дори начинът, по който си пожелаваха добро утро, беше различен, с повече смисъл, с повече проверка. На закуска разговорите бяха учтиви, но не и спокойни. Всяка дума минаваше през филтър. Всяка усмивка имаше цел. Алекс седеше сред тях и усещаше как напрежението се е променило. Вече не беше въпрос на първо впечатление. Беше въпрос на позиция. Мария се стремеше да бъде естествена. Елена да бъде забелязана. Виктория да бъде стабилна. Никол да бъде близка. Петя да бъде недосегаема. Анна говореше малко, но присъствието й започна да се усеща. Тя наблюдаваше Алекс така, както хората наблюдават картина, която не разбират напълно, но не могат да игнорират. Алекс осъзна нещо просто и тревожно, той не е в центъра на вниманието. Той е причината за напрежението. И това означаваше само едно, всяко негово действие от тук нататък щеше да има последствия. Сутринта не донесе спокойствие. Тя донесе яснота. И яснотата рядко е утеха. Решение, което не се вижда. Алекс се отдели от групата без да прави впечатление. Не каза, че има нужда от време. Не го обяви. Просто се измести, както човек се измества, когато иска да чуе собствените си мисли. В имението имаше достатъчно пространство за това, ъгли, тераси, коридори, в които тишината не задава въпроси, а само чака. Той се спря до прозорец, от който се виждаше част от двора. Няколко от жените бяха навън. Говореха. Смееха се. Изглеждаха спокойни. Но Алекс вече знаеше, че спокойствието тук е временна форма. Под него винаги има нещо друго. Той започна да подрежда впечатленията си.
Не по това, коя му е най-симпатична, а по това, коя го кара да мисли. Мария го караше да бъде внимателен. Елена го караше да се съмнява. Виктория го караше да бъде честен със себе си. Никол го караше да се чувства разбран, без да е сигурен дали това е истинско. Анна не го караше да прави нищо. И точно това беше странното. Алекс осъзна, че още в първите 24 часа е направил нещо, което си беше обещал да не прави, беше започнал да подрежда хората в съзнанието си. Да ги сравнява. Да търси модели. Това му беше познато. Това винаги беше началото на грешката. Той си даде сметка за още нещо. Ако продължи да търси сигурност, ще повтори стария сценарий. А ако се остави на хаоса, може да загуби контрол. Тази нощ Алекс не избра жена. Той избра подход. И това решение, макар и невидимо за останалите, щеше да промени хода на всичко. Първата линия е премината. Вечерта отново се спусна над имението, но този път беше различна. Въздухът беше по-тежък, сякаш мястото вече носеше спомени. Не за случили се неща, а за напрежение, което няма да си тръгне лесно. Първата линия беше премината. Вече нямаше връщане назад. Жените се приготвяха за нощта по различен начин. Някои говореха повече от обикновено, сякаш думите могат да разсеят мислите. Други мълчаха. Трети се опитваха да изглеждат спокойни, но движенията им бяха побавни, повнимателни. Това място вече не беше просто декор. Беше изпитание. Мария усещаше, че контролът ти се изплъзва, макар и съвсем леко. Елена усещаше, че ще трябва да реши дали да остане вярна на себе си или да се адаптира. Виктория знаеше, че скоро ще се наложи да заеме позиция. Никол усещаше, че харесването не е достатъчно. Петя вече беше решила да не се разкрива повече от нужното. Анна продължаваше да мълчи и точно това започваше да привлича внимание. Алекс остана последен буден. Не защото не можеше да спи, а защото не искаше. Гледаше светлините в имението и си даде сметка, че това, което започна като експеримент с чувства, вече се превръща в нещо по-дълбоко. В нещо, което ще остави следи. Той не знаеше кого ще избере. Но вече знаеше едно, тук никой няма да си тръгне същият. Светлините угаснаха една по една. И с това завърши първия ден. Не като начало на любов, а като начало на игра, в която истината винаги излиза накрая.